Във Франция днес Париж сбъдва последната идея, Лебедовата песен на световния артист от български произход Христо да опакова триумфалната арка. Как започна този внушителен проект? Включваме на живо Деси Минчева. Добро утро, Деси! Петя, здравей! Ами, точно по време на вашето предаване, разбира се, че точно по време на вашето предаване се спускат първите платна по триумфалната арка. Зад мен суматохата, която виждате, екипа, който координира от земята и, разбира се, медии от целия свят. Този плат пропуска дъжд и вятър и след няколко дни, когато той ще обгръща триумфалната арка, това ще бъде един жив монумент, който ще се движи и, разбира се, голямата мечта на Христо. Всеки, който желае, ще може да я пипне. Сега ви предлагам обаче да се върнем много-много назад във времето, 1958 година, когато Христо напуска България, Христо тогава напуска България, идва да живее в Париж и живее тук съвсем наблизо до триумфалната арка и от прозорчето му той живее в така наречените слугински стаи на шестия етаж и от прозорчето на слугински стая се виждат сивите парижки покриви и триумфалната арка. Тогава, преди 60 години, 1961, Христо рисува първият проект за опаковането на триумфалната арка. Той, разбира се, много се е променил. По средата, горе-долу на тези около 60 години назад, 36 години назад, Христо и Жан-Клод опаковат Пон-Ньов, най-стария мост в Париж. И тогава е трябвало 10 години, за да се вземе разрешение. Затова кмет тогава на Париж, една небезизвестна политическа фигура, някой си Жак Ширак, който в последствие става президент на републиката, сега обаче президент Емануел Макрон. И точно той лично дава зелена светлина, за да предостъпи Франция, националния си символ в името на изкуството. Разбира се, ако има някой легитимен, който може да разкаже за този проект и който, разбира се, тича най-бързо тук в тази суматоха, това е дясната ръка на Христо, неговият племенник, Владимир Явашев. И аз съм много щастлива, че ние, BTV, можем да ви предложим интервю с него. Предлагам ви сега да чуете една малка част от него. Вижте. Първи проект след смъртта на Христов, какво се усеща в ежедневието, неговото отсъствие до вас, до екип? Постоянно се усеща. Много ме питат кои са най-големите препятствия на проекта и аз винаги отговарям, че първото голямо препятствие е, че все пак триумфалната арка е национален монумент и трябва много да се внимава, като се работи. И то не е само национален монумент, а е националния монумент. Да, и това е първата сложна нещо. Второто е, че терасата за публиката винаги остана отворена за публиката. И не сме я затваряли винаги. И през двете седмици ще остане отворена. Да, да, абсолютно. Но тук, за да се качат, има малко недоразумение, защото хората мислят, че трябва да вземат билет, за да видят арката опакована. Всъщност те трябва само да вземат билет, за да се качат горе на тераста, както е обикновено. Има достъп да се стигне до арката навсякъде, само да се качите в нея, трябва да си вземат билет, както е днес. То няма разлика в това. И третото нещо, което е най-трудното и най-голямото препятствие, което е за мен, е, че Христо не е тук. септември, денят на откриването, тогава очаквайте пълната версия на интервюто, ексклюзивно интервю с Владимир Явашев по BTV. Петя? Деси, благодарим ти. Красива и вдъхновяваща история, както винаги. А вие останете с нас и след рекламите, когато ние ще сме с две умни, обичани актриси. Вижте какво има да ви кажат. Те останете с нас.